Както се казва в статия на сайта ActFiles, дехуманизацията представлява процес, при който човек или група хора биват представени не като пълноценни човешки същества, а като нещо по-нисше. Това се прави чрез сравняване на хората с животни, паразити или същества от по-нисш порядък, които трябва да бъдат социално изолирани и унищожени. Създавайки този образ, медиите подготвят обществото за това насилието към тази група да се счита за оправдано и дори необходимо. Нека си припомним и исторически пример. В нацистката пропаганда евреите често са били изобразявани като плъхове или насекоми, което допринася за тяхната дехуманизация в очите на обществеността. На евреите им било забранено да работят като лекари, да практикуват право, а образователните и научните институции били затворени за тях. Но можем да погледнем и към съвременността. Например, Александър Дворкин въвежда понятията тоталитарна секта и разрушителен култ не само за религиозни движения, но и за нерелигиозни групи, организации и дори бизнес структури, включително строителни компании, кафенета и хотели. Още през 1952 година в САЩ се появяват термини като тоталитарна секта и разрушителен култ. Дворкин нарича тези организации секти, култове и дори ги сравнява с ракови тумори в обществото. Сред тези ракови тумори са свидетелите на Йехова и последователите на Висарион. Той дори твърди, че ако човек стане свидетел на Йехова, той вероятно няма да може да стане учител или лекар.